Здравейте отново, продължаваме с актуалните теми. Цените на горивата отново тръгват нагоре. За месец повишението е с над 10 стотинки за литър. Най-масовият бензин А95 се продава средно за 2 лева и 8 стотинки за литър. В сравнение в началото на миналия месец цената е с 11 стотинки по-ниска. Дизелът пък вече е с 2 лева и 28 стотинки за литър. За месец поскъпването отново е с около 11 стотинки. За цената на тези продукти и за това дали бензиностанциите ще се справят с новите изисквания. Знаете, в касовите бележки трябва да има най-различни компоненти и то от 1 април ще разговаряме с Светослав Бенчев, който е експерт от Българската петролна и газова асоциация. Да започнем обаче с цената на горивата и за това, че тя се повишила средно с около 11 стотинки. На какво се дължи? Първо, добро утро на вас и на зрителите на BTV. Здравейте. Повишаването на цената, разбира се, се дължи на повишаването на котировките на суровия петрол. За последния месец те са се повишили с около 16%, имам предвид цената на суровия петрол, от около 57 долара до 68 сега. Нашите цени по бензиноколонките са се повишили съответно с 5,6% за бензина и 5,9% за дизела. Тоест нещо напълно нормално с оглед повишаването на цената на суровия петрол. Последните новини, които четох, бяха за това, че пък падат на международните борси цените. Колко бързо се отразява тази смяна? От 2 дни има известно понижение на цената, под известно им предвид около долар, но това трябва да се превърне в постоянен тренд, 10 до 14 дни, за да може да се отрази в цената на горивата. За да може отново да тръгне надолу. Точно така. Колко често обаче подобряването на времето, стопленето и това, че хората тръгват на път и покрай празниците, отговаря ли съвпада с това повишение? Аз много често го казвам, в последните 3 години със сигурност мога да кажа, няма тъй нареченото лятно повишение на цените на горивата. Това зависи предимно от това какви са пътуванията в Европейския съюз, в Щатите, защото рафинериите ни изнасят за тези държави и съответно, когато има повишено търсене на готови нефтопродукти, е напълно нормално цените да тръгнат леко нагоре. Но в последните години това го е нямало, за сега рано да се каже тази година какво ще се случи. Цените ще тръгнат ли нагоре, тъй като коментирахме и преди около месец, че биокомпонентите и допълнителни наредби, с които трябва да се съобразите, ще доведат до повишаване? Казвал съм го преди и ще го кажа и сега. Всяко нормативно изискване, което налага някакви разходи, в крайна сметка се отразява в крайната цена. Това е ясно. Дали ще бъдат фискални устройства, касови бележки, биокомпоненти, когато това е по-скъпо от конвенционалния продукт, когато това е допълнителен разход, със сигурност то се отразява на цената. Добре, нали имаше идея биокомпонентите поне през зимата да отпадне, след това се реши, че няма да го правите. Последното, което разбрахме, че биокомпонента ще бъде добавен отново по законови разпоредби, сколко ще повиши като процент цената на горивата? За сега това е малък процент, 1% от новото поколение. 1% биодизел трябва всъщност да се влага ново поколение. За сега е трудно да се каже, но този процент ще нараства във времето и тогава със сигурност ще има някакво значение. Казал съм го преди, ще го кажа и сега. Новото поколение биодизел е двойно по-скъпо от конвенционалния биодизел. Защо се налага да бъде влаган? Защото това са едни европейски изисквания, които има за намаляване на емисиите въглероден двуокис. Тоест, ние трябва да изпълняваме задълженията си. Дали това е най-правилният начин, по който ние го правим в нашата държава, е друг въпрос. 1% казвате биодизел. И това нещо ще подобри екологичната страна на транспорта, така ли да разбирам? По-скоро това ще помогне глобално срещу промените в климата. Това няма да помогне по никакъв начин за намаляване на фини прахови частици и тези проблеми, които, например, в големите градове има с въздуха. Но пък ще повиши нашите сметки финално, така ли да разбирам? Това оправдание или не за по-високите цени на горивата? Това е просто реалност. Мисля, това е едно задължение, което ние имаме и трябва да изпълняваме. Прилепим към другата тема, защото казахте, че биокомпонентите, например, или пък новите изисквания на изкасовите апарати или всяко едно ново изискване повишава цената и то става механично, поне по вашите думи. Да ни кажете, тренда какъв е от тук нататък, в следващите месеци повишаване ли да очакваме на дизела и на бензина? Доста зависи от това как ще тръгне суровия петрол. За сега е трудно да се каже. По-скоро ще навлезем в един период, в който ще има спадове и повишавания. Такава е ситуацията. Очакваме близките дни едно от петролните полета в Либия отново да влезе да произвежда петрол, което означава допълнителни количества около 300 000 барела дневно, което може би ще регулира пазара и може би тренда ще тръгне надолу. Това обаче вие тази сутрин, с което искате да се обърнете и към държавата, е, че от 1 април тази нова касова бележка, която трябва да съдържа различни компоненти, като например размера на ДДС, акциза и доставната цена,
включително продажната цена на горивата, вие няма да може да се справите и тя няма да бъде въведена. Точно така, за съжаление, най-вероятно на 1 април голяма част от нашите бензиностанции просто ще затворят, защото ние няма да имаме възможност да изпълним това изискване. Налагат се промени в софтуера, както на бензиностанциите, така и в централите на нашите компании, за да може да предаваме въпросната доставна цена. До 1 април почти съм убеден, че няма да успеем да го направим. Това се отнася и за по-малките обекти, тъй като те пък трябва да направят изцяло нова промяна, да си купят ново фискално устройство. Изискването от страна на държавата дойде, за да има повече прозрачност, или поне такава беше заявката след протестите, които бяха в края на миналата година. Именно свързани с цената на горивата и повишението. Така, когато се заговори, когато беше предложена тази промяна от министър Горанов, защо тогава не казахте, че вие не може да се справите с тези изисквания? Аз нося тук във вашето студио всички писма, които ние сме изписали до министър Горанов и до министър-председателя Бойко Борисов. Първото писмо, ето тук го виждам, е от 18 декември миналата година. Тоест в момента, в който ние видяхме текста изписан, пуснат за обществено обсъждане, ние сме написали нашите бележки, сме ги представили на държавната администрация. За съжаление, нямаме никакъв отговор от никого. И аз използвам и тук възможността да се обърна с молба към премиера. Нека ни приеме да чуе нашите аргументи, защото наистина има възможност да се създаде опасност за затворят обект и да не кажа дори криза в снабдяването с горива. Вие предвиждате криза в снабдяването с горива, затваряне на бензиностанции. Колко бензиностанции могат да затворят от 1 април? Всичко зависи от това с какво темпо ще се движим. За съжаление, още е трудно да се каже, защото ние в момента продължаваме да правим изчисления как да направим тези неща до 1 април, но, за съжаление, няма да успеем да ги направим. Не знам колко, не мога да ви кажа в настоящия момент, но ще има със сигурност. И ако на 1 април, като се пада понеделник, между другото, на касовата бележка не пише ДДС, акциз, доставна цена и финалната цена на горивата, вие сте попадате под ударите на закона и сте закононарушители. Точно така, и ние сме законопослушни компании, не можем да си позволим да работим извън закона, в нарушение на закона, както някой предполагам би направил, и ще затворим нашите обекти. Извивате ли обаче ръцете на държавата по този начин да отложи тези промени? Не бих казал, че това е извиване на ръце, това са просто едни срокове, които няма как да бъдат променени. И когато казвате, че една голяма част от бензиностанциите могат да затворят и това да предизвика криза не само с горивата и транспорта и предвижването в цяла България, какво е? Опитваме се да направим така, че нещата да работят, но то не зависи само от нас. Голяма част от нашите партньори, които работят по тези софтуери за промяна и за накасовите бележки, са разположени извън територията на страната. Няма как да те го направят по-бързо. Притеснява ли ви обаче това, че ето и хората ще си кажат, ето те не искат прозрачност, не искат да напишат на каква цена е доставката на горивата, бензина или на дизела, и оттам нататък колко е наценката, колко е печалбата? Тази промяна, освен това, казвам го съвсем отговорно, няма голям смисъл и няма да даде особена информация на потребителя. На първо място това, което ще се види, ще бъде маржа на компанията, което ще включва всички възможни разходи, които една компания има. Това са ток, заплати, резерв, държавен резерв, съхранение. Ако трябва наистина да направим една касова бележка, всички разходи, тя ще бъде 1 метър дълга. 1 стотинка за заплата, 2 стотинки за ток, 8 стотинки за държавен резерв. Тоест потребител няма да получи нищо. Печалбата на компанията в крайна сметка се вижда в годишния финансов отчет на края на всяка една година. Да не говорим само, ако ми позволите, още една дума. Ние сме изключително загрижени от друга гледна точка, тъй като Комисията за защита на конкуренцията многократно ни е казвала, че тези цени, тази прозрачност не бива да я има. Тя ни забрани да публикуваме цените на едро на сайта на нашите компании. Сега държавата иска от нас ние да публикуваме тези цени на касовата бележка и всички да ги знаят. Няма никаква логика. Това нещо написали сте го в писмата до Бойко Борисов, до министър Горанов? Разбира се, че сме го написали, но за съжаление няма никаква логика. Когато казвате, че вие на 1 април не можете, кога ще можете или просто не искате да въведете тези касови бележки? Ние ще можем, когато ни е технически възможно. За съжаление, срокът може да се удължи поне до 2-3 месеца със сигурност. Това ще ни е времето необходимо, за да го направим. Аз и преди съм го казал и в други студия. До лятото или след лятото? Значи ние на 1 юли ще трябва да сменим изцяло новите си фискални устройства. Това е един подходящ срок, за който може да се обсъжда. Но нека седнем и да обсъдим тези неща. Готови сме с възможността да го направим. Вие просто искате среща с министър-председателя, така ли да разбираме? Искам да обсъдим този въпрос, за да бъде ясно на всички кога и как може да се справим. Добре, благодаря ви много за това участие. От Българска петролна и газова асоциация предвиждат криза на пазара с горивата, ако от 1 април трябва да въведат тези нови касови бележки, които да има разбивка на ДДС, акциз и доставна цена.